Се представя Жозе Перейра Лемуш, с когото сме учили заедно в Линесъл преди години и случайно срещахме на летището в Атланта преди Сан Антонио. Той е делегат от неговата държава, от Ангола. Искам да го попитам първо да каже някои думи за Ангола, колко членове си и така нататък. Перейра, wie viel Mitglieder seid ihr in Angola? Wir sind zurzeit ungefähr 300.000 Mitglieder. В момента сме около 300 000 члена на църквата. Wie viele Verbände? In Angola wir haben zwei Verbände, Nordverband und Südverband. Имаме, казват, два съюза, Северен и Южен съюз. Wie arbeitet ihr so missionarisch? Was macht ihr? Wie läuft das bei euch? Как работи мисионски църквата? Ja, die Arbeit läuft sehr gut. Ja, wir haben dieses Programm große Seed. Big Cities. Big City, ja. Добре работи мисионски и имаме програмата за големите градове и евангелизираме. Wir taufen so viele. И кръщаваме много хора. Wie sieht es mit den Frauen? Arbeiten die Frauen so in der Gemeinde? Sind sie engagiert oder? Ja, Питам го за жените в църквата, дали са включени, как работят? Ja, die Frauen arbeiten sind engagiert in der Gemeinde, aber wir werden sehen, diese Überordnung ist ein schwerer Punkt. Казва, работят жените в църквата, но по отношение на ръкополагането е тежък въпрос. Was meinst du über какво мислиш ти за ръкополагането? Ja, meine Meinung, ich persönlich werde Nein sagen. Аз лично не го приемам ръкополагането на жените, на служители. Schön, das ist gut, das freut uns. Okay, danke schön. Bitte sehr, ja, wir sehen uns. Ja, wir sehen uns.